Cool Massive Mega Bounce. Keep on fucking hacking. И група Off, разбира се, които се завръщат след над 10 години пауза. Май ще правят едно фугу. Както всяка година ще има различни банди, ще повторим само пиране. Дежурните купаци, които сме там всяка година. Също така хедлайнерите C4, C4, които се свири също много време и ще бъдат много с папи. Чува. Give on fucking Hagen, BFDM, Damn Frequencies, Pogoy, JFT, Zorky Twitter, отваряме New Day Coming, на Гетцата една от опиканите банди, обещаваме Drive Your Life, предпаме тази година. Jim Beam on the Rocks, със зелен Monster Ken. Monster Energy, Black Sea Skateboard, Sofia Hardcore Tattoos, Каменица, Тикис. Преговарям вече трета година с Crawfish. Ще говоря пак с Гетцата, ако иска някоя негова група да свири в София. Надявам се Crawfish година да свирят на Лейстер Фест. Обещано. Обещано.